На 17 октомври се открива фестивала на виното и културното наследство Августиада. Първият ден е предназначен за професионалистите, които могат да участват в тематична конференция. След Италия и Австрия тази година посетителите ще се запознаят с добрите френски вина. Фокусът все пак е върху регионалните изби. Имаме изби, които за първа година участват, т.е. фестивала придобива много голяма популярност и изби, които са близо до Дунава ще участват и от най-различни краища други на България. За първа година на фестивала се организира сляпа дегустация на френски и български вина. Това ще се случи през втория ден на фестивала, 18 октомври. За първи път тази година ще има майсторски клас на най-високо ниво, който ще бъде воден от Яна Петкова. Тя е един от топ винените специалисти на България, в който ще стане една така среща на високо равнище между вината на България и Франция. Самото заглавие на майсторския клас е «България се изправя срещу Франция». Освен познатата и непозната вина на Франция, благодарение на Алианс Франсез в Стара Загора, в рамките на фестивала ще бъде показана и част от културата на страната. Седмица на френската култура, която ще започне от 6 до 10 октомври с прожекции на 5 френски филми с участието на незабравимия и неповторим Луи де Фюнес. В много от тези филми ние всички познаваме добре заглавията, които ще предложим, но в много от тези филми се пие вино и се опитват френски специалитети. Партньор на Августиада е Метро Академия. Така че Метро Академия, това е най-добрата професионална школа за кулинарно изкуство. Ще минимизират цялостния процес. Надявам се, ще дигнат нивото, защото целта на Августиада е да се дига нивото на културата, на виното, на храните и въобще да популяризираме културата. Културата, виното и храната намират пресечната си точка в Августиада, за да привлекат любопитството на туристите и на бизнеса. На 18 и 19 октомври са дегустациите на вина и специалитети в регионални исторически музеи. Участието на посетителите в изложението струва 7 лева за един или 10 лева за 2 дни. Отново хората ще определят и най-добрите вина на Августиада 2014, като дадат своя вод за предпочитаното от тях бяло, розе или червено вино.